Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Георги Попов се интересува от това какви са най-важните промени в Формула 1 за сезон 26-та година по отношение на двигателите, окачване, безопасност и така нататък. Публиката също така, как ще бъде променена нейната позиция. Аз мисля, че много подробно в списанието ни сме написали конкретните изменения, които вече бяха приети като план, като обща структура, по която ще се изграждат автомобилите. Но все пак мога да ги повторя още веднъж. На първо място по отношение на двигателите трябва да отбележим факта, че отпада мотор-генераторната група, свързана с турбото, че много по-голяма ще е мотор-генераторната група, свързана с кинетичната енергия и реално двигателя с вътрешно горене и електрическата част от задвижващата система ще допринасят почти в една и съща степен с приблизително около 500 конски сили за общата мощност на автомобилите. По отношение на структурата, аеродинамиката ще бъде много опростена, кокпитите ще бъдат подобрени, ще има много промени, горивото също ще бъде синтетично, постепенно тя да бъде 100% синтетично. По отношение на работата с гумите също ще има много промени, а при публиката, честно казано, не мисля, че има нещо набелязано в момента, но пистите година за година стават все по-сигурни, места, които са опасни, се подобряват, увеличава се броя на мрежите, трибуните се изменят по един или по друг начин, стават на по-висока позиция, така че да не съществува опасно за публиката, макар че винаги има риск нещо подобно да се случи. Спомнете си какво стана с Гуаню Джу миналата година с Силверстоун, така че винаги има риск. Но все пак, съвременната Формула 1 няма нищо общо с онова, което е бил спорта през 50-те, 60-те, 70-те години. Така че мисля, че и в тази посока може би още повече ще има подобрение. По-скоро ще има допълнителна информация на пистата, още екрани, още телеметрични данни, които хората да следят, за да бъде въвлечен всеки един зрител по-плътно в това, което става на пистата. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.